Здравейте, аз съм Владимир Христовски. Време е за борсовата информация по AgroTV. След слабото начало на вчерашните борсови сесии в Париж и Чикаго, от Астана в Казахстан дойде новината, че Русия не е доволна от Черноморския коридор за износ на украинска продукция. Това веднага разпали притесненията, че споразумението няма да бъде удължено след 30 октомври, така че борсите веднага реагираха с вдигане на цените. По-късно ситуацията се успокои, така че зърнените култури и европейската рапица все пак останаха на червено. Пшеницата в Париж записа минус 8 евро и 25 до 356 за тон, а отвъд океана цената и падна с 37 цента до малко над 9 долара за бушел. Европейската царевица загуби 6 евро до 340,75 за тон, а в Чикаго поевтиня с повече от 5 цента до 6 долара и 93 за бушел. Сериозна загуба от 12,25 до 630,25 евро за тон отчете и рапицата във френската столица. От основните култури само соята остана на зелено, поскъпвайки с малко над 2 цента до 1376,25 за бушел. Днес цените на пшеницата отново се движат в различни посоки. До 12 часа и 30 минути българско време декемврийският контракт във френската столица отчете минус 2 евро и 50 до 353,75 за тон, а царевицата от ноемврийските фьючерси загуби 1 евро до 340,25 за тон. В Чикаго при предборсовата търговия декемврийските доставки на пшеницата записаха плюс 1 цент до 893,25 за бушел, докато царевицата от същия контракт поевтиня с цент и четвърт до 696,50 за бушел. Цената на декемврийския овес падна с 2 цента и половина до 4 долара и 5 цента за бушел. А оризът от ноемврийския контракт отчете плюс 4 цента до 16 долара и 80 за 50 кг. Днес до обяд маслодайните култури са на зелено. В Париж цената на рапицата от февруарския контракт се покачи с 25 цента до 634 евро за тон, а ноемврийската соя отвъд океана поскъпна с 5 цента до 1475 за бушел. С 84 цента до 70,01 цента за фунт се покачи цената на соевото масло от ноемврийските доставки, а соевото брашно от декемврийския контракт добави 60 цента до 411,60 долара за тон. На селскостопанската борса Фешборн един тон обезмаслено сухо мляко от ноемврийските доставки се предлага за 3725 евро. Маслото се продава за 7150 евро за тон, а цената на 100 кг картофи за преработка е 20 евро. Днес цените на суровия петрол обърнаха посоката и вървят надолу. До обяд американският суров нефт загуби 66 цента до 88,54 за барел, докато сортът Брент се продаваше за 93,96 долара, отчитайки минус 61 цента. Природният газ струваше 6,64 долара за 293 кВт-часа, като цената падна с 4 цента. Това беше борсовата информация по AgroTV. Останете с програмата ни!